приятели, ето го Варо, ето го Арда и сега утре и още едно видео утре и сме на почивка. Давай. Аз сега как че човек ушъл. Те хора сега ги чакаме и ето го Християн. Колко абонати са? Хора, сега имам 105 абонати. Най-накрая, най-седне, най-накрая. Вие са те китайски. Китая, бе, както? Дали толкова май. Да. За коса. Абе, че твоята камера е мовитото, те си да се обръщаш камерата. Твоята камера може да се обръщаш камерата. Ей, както стоиш да е напреде и да натиснеш една бутонче. Ами, не, нямам го всъщност. Хора, от час 24 видях, че видеоклипа беше на обратното, а пък час 23 беше така. Но не знам защо ти, но да съм пак. Няма да чакаме. Какво вършите, човек? Айде, гето е! Като се ходим и те правим видео е по-добре, те вървиме, а пък те картите. Но за какво са картите, човек? То само да се спечелва някакви неща. Аз няма да си купувам. Защото много са скъпи. Те с карти са пускават пари, може да продажа. Някой, ако е много рядка карта, е купуват за 50 евро. Не ли от предния път си спомниш, че ние продавахме неща от миналата година, като бяхме трети клас. И някой продаваше карти. Излезе Чарзард. Ами добре, кой и ко? Пикачу. Знам се. Може да ги продаваш. Хора, да знаете, че ние нямаме... Хора, да знаете... Хора, да знаете, че нямаме домашна по математика.